Капитализма в традиционния му вид и демокрацията в традиционния вид, тя е мъртва. Ние виждаме резултатите от това, което ние му викахме чиста форма на демокрация. Икономически, това нещо изпитва огромни затруднения в момента. Икономически този тип демокрация доведе до един тип социално поведение, което така натовари системата на държавите, които го пропагандираха, това не може да издържа. Западна Европа в момента, продуктивността на Западна Европа е с 30% по-ниска от продуктивността на китайците. Това е икономическата система, която трябва да издържа застаряващото общество. Как да стане? Не може. Икономически, само за последните 2 години бюджета на щатите добавя дефицит от $2 трилиона. $2 трилиона. Не знам дали имаш представа кой 2 трилиона. Ако американците трябва днес да си платят дълга, те не могат. Каква е новата система тогава? Не знам, но всички, когато говорим разпалено за демокрация, пропускаме създателите на демокрацията, какво са казали. И Сократ и Аристотел казват нещо много умно. Силата на твоя вод трябва да е пропорционална на образованието, което имаш. Искаш да виж къде е проблема на демокрацията? Иди виж мнозинството, което печели изборите. Не може да си професор по икономика, примерно дори от икономически институт, и твоя глас за това кой да управлява България, да има същата тежест, като един човек, който не е прочел една книга през живота си. Как очакваш тази система да оцелее? Кой според тебе се манипулира по-лесно с краткосрочни глупости? Професора по икономика, който цял живот е учил и гледа бъдещето, или един човек, който не е прочел една книга? Според тебе кой е мнозинството? Как се преодолява този проблем? Какъв е резултат? Всичките, които са на власт, искат да спечелят тези, които не са прочели нищо. За да спечелят тези, които не са прочели нищо, почват да им дават права и им казват, държавата ще направи това. И колкото повече им казват държавата какво ще направи, те толкова повече се чувстват entitled, че някой им е длъжен за нещо. Какво става в Франция? Стачки. Какво става в Германия? Стачки. Немските пилоти повече пари ли получават или по-малко от пилотите в Бангладеш? Някой си чул Бангладеш да прави стачки. Това е резултата от желанието да се печелят избори. Защото се пропагандират политики, които мнозинството да гласува, това им дава едно усещане, че някой за нещо е длъжен и се скъсва връзката между труда и това, което получаваш. Това е крайният резултат. 4-дневна работна седмица. В едно общество, където Франция трябва да се контролира с Китай. То не трябва да си икономист да се светнеш. Китайците не са по-глупи от нас. Не са по-малко образовани от нас. Инфраструктурата не им е по-лоша от нас. И ние работим наполовина. И ние говорим за нашите права, те говорят за техните задължения. И трябва да се конкурираме. Volkswagen или китайска кола? Познай какво ще стане. Какво според тебе ще стане? Ти виждаш ли какво става с немските заводи от автомобилната индустрия? На колене. Ние сме свикнали с идеята и представата за евроцентризма, че от Европа тръгва всичко. Тя тръгва от големите завоевания още, но пък дали Поднебесната империя няма да ни изненада в новия век и да бъдем... Това се променя. Още в този век да бъде двигателя, мотора. Ние работим в Кения зад много надъхани, млади, интелигентни хора, жадни за работа. Работим много в Индия. Бачкат, ушите им пукат. Виетнам. Бачкат, ушите им пукат. Саудитска Арабия. Арабите били мързеливи, ела да виж какво става. Не ти говоря за Сингапур, не ти говоря за Индонезия. И то вече няма пазара във Франция, пазарът е един. Вече ние се съревноваваме заедно. Колко трябва да си специалист по икономика, да погледнеш 10 години напред, за да видиш какво става. Как изглежда България и какви са възможностите? Има ли такива тук? Капиталистите сме изградили едно общество, което трябва пари за да се развива. Ти ако трябва да управляваш на държавата, е много просто. Трябва пари. Първо. Така.
Първият въпрос, който трябва да се зададеш, откъде идват парите. Ние не сме държава, която е пълна с петрол и с ресурси. Парите идват от едно място. Фирми, които печелят и данъци, които плащат. Това е. Фирми, които печелят и данъци. Тоест, ако теб те е за развитието на България, кой е първият въпрос, който ще решиш? Аз ще помогна на фирмите да се развият и да плащат данъци. Моля се на Бога правителството да не вземе решение да пипне данъците, което е един от огромните преимущества на България. Първият въпрос е, аз как да помогна на тези фирми да се развиват? Тези фирми трябва да плащат. Колкото повече плащат, ако искаш кради, но пак трябва да има откъде да крадеш. Трябва да дойдат данъци, за да можеш да крадеш, да можеш да инвестираш в екос. Първият въпрос, как да помогнем на фирмите да печелят. Това е първият въпрос. Вторият въпрос, като влезнат тези пари, дай Боже, в държавата, ти трябва да решиш къде ги харчиш. Трябва да избереш 2-3 приоритетни направления. Каквото избереш, обаче, повечето сектори социални, те са кофи с дупки. Ти трябва да намериш начин да запълниш дупките, което е чисто мениджърско умение. Чисто менеджерско. Искам да инвестирам в образованието. Инвестирай в образованието, обаче го стегни. Направи една добре функционираща система. Искам да инвестирам в здравеопазването. Супер! Обаче направи една добре функционираща система. И това е много, много, много трудно. Той е един много тежък менеджерски въпрос. Ние сме 30 човека тук. Ми е трудно да изградим фирма. Ти се представи цялото. Тоест това са двата елемента. Първият е, можем ли да направим така, че фирми да печелят и да плащат държавата? Второ, кои са трите приоритета, които вкарам пари там, обаче се умея да направя един добре функциониращ механизъм. Това ако стане, нещата са добре. И ти ме питаш какъв е принципът. Аз съм разбирал от тази първата част. И според мен виждам фирми, които се правят добре. Българският пазар е малък. Той не дава възможност много да се развият фирми само на нашия пазар, но има фирми, които се справят добре и вие са в България. Вчера излезна една статия в Economist, която изчислява подобрението на начин на живот в топ 170 града в света. София на второ място, след Хонг-Конг. Тоест, според Economist, София е града, в който има най-голяма промяна в качеството на живот последните 5 години след Хонг-Конг. На какво се дължи това според теб? Сигурност, много, много фактори има. Тоест нещата виждаме, че се подобряват. Те се подобряват. Трябва да си сляп да вече сега. Може би не се подобряват така, както на нас не се иска. Може би не се подобряват с темповете, които на нас не се иска, но те се подобряват. Гледай цялото видео в YouTube. Абонирай се за канала на Limitless.